Да. Почваме с баскетболна топка. Най-запазка. Тук ще подредим предни неща и постоянно ще ходиш, ще избере едно нещо и какво ще избере, такава ще стане като пора. Сега ще ги. Ако Яне и ти. Така, това е едно календарче от Рим. Стане пътешественик или туристически агент, Светлю. Това е една полезна книга за уеб, да стане уеб дизайнер. Повтаря Светлю. Ето това да стане друг дизайнер на дрехи. Това да стане фотограф. Ама ти така като слагаш един обект пред Това другия... да стане готвач. Как е разпръснато? Трябва да бъдат равнопоставени всички. Да. Ето това да стане математик или архитект. И после това да стане музикант. Музикант и радва на музика. Ето това да стане писател или журналист. Това за лекар. Да не стане болна. Ето това за... А книжката за какво е? Детска учителката като мама. Учен. Какво е книжката? Да стане книжка на науките. Еми те половината тук са за науките, тези неща, като гледат. Книжката е за животни, да се занимават с животни, за някакви такива... Ето да стане за колектор. Ето това е едно камъче от дели минералог, да стане някакъв учен. Не минералог. Ето това да стане манекенка. И ето това да стане танцорка. Ето това да стане танцорка и тя дали ще се пише. Айде стига, бабе. Ама трябва да На Пущапулника се ходи и не се лази. Ето ти планката, ела. Какво ти харесваш от тук? Тя ще вземи сега. Тя гледа питката. Я си да си вземе още нещо. Да видим какво да ще си вземе. Животни, какво беше това се вземе? Животни с музика ще се занимава, добре? Какво ще си вземеш от тук? Вземиш още неща. Пусния да е, пусния да е, ще може да ще седнеш. Добре, остави я, тя се някак ще флекне. Най-интересното животните и книжките. Тя си избрала, знаеш. Изправя ще си. Ама Яни вече разбира. Ти гладен ли си, бе? Айде сега, мама, да вземеш. Айде сега да видим Светло какво ще вземе.
Сега да видим светло какво ще вземе. Може да е